Гледаме съдебен спор по Нова телевизия. Действието се развива в село Градинарово, където до този момент всичко беше спокойно. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от 1 година. Кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взяха тук, не ми разрешава да видим детето си. Това отговаря ли на истината? Ко? Не. Тъста хем не разбра въпроса, хем отговори. Ко? Не. Направо е като машина. Ко? Не. Не е машина, Кръстев, а същински гърга питич от черна котка Белкотарак. Но да оставим тъста, защото се задава един буреносен облак. Тъщата! Кой ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? Хубава работа. Екипът се превърна в телевизор. Ти със своите лъжи. Закръпта ли се занимава с тебе? Пътята никой не се... Вече телевизора ли не кажеш, бе? Тъщата е толкова ядосена, че зетя ни телевизор, ни радио може да го спаси. Вече телевизора ли не кажеш, бе? Виж какво ще те кажа. С телевизор не може да му плашиш. И докато репортерът телевизор се чуди на кой канал да превключи, с телевизор не може да му плашиш. лютата ромка продължи да ръси бисери. Виж разни глупости, жалби. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. Меринджей, жаби, тук става страшно. О, най-доброто, Кръстев, те първа предстои. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определяхте. Ако ти пъсте биш, още ще видиш. Тъщата набра скорост и не знам дали вече някой може да я спре. Не е сигурно. Аз не искам телевизор да ме вижда. Чакай, още по-хубаво да вижда. Аз не искам зет да ме млад меринджер. Добре, меринджер не те интересува. Кръстев, единството добро до тук е, че разбрахме какво означава меринджей. Аз не искам зет да ме млад меринджер. Добре, меринджер не те интересува. Репортерът телевизор се намеси, но това нагнети още повече обстановката. Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Край, заклак. Кога? Не, по-скоро ще го пребия с камъни. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермили. Абе, той не е твоето дете. Не кажи е твоето. Направи дека. Ще чупя този телевизор. Това не мога да го укрутят и в цирка. Ще чупя този телевизор. А кой е баща на детето? Кой е баща на детето? Успяха да натикат тъщата в двора, но не се гаси той, що не гаси. И оградата не е особено стабилна. И след като нито стабилното заграждение, нито мъжа я спряха, ромката започна да си развява коня. Да се отказва чуждо дете. Как се откаже, като той е мой вече? Граждани! Скок се левате! На това му се казва нагледно доказателство. Как се откаже, като той е мой вече? Граждани! Скок се левате! Ти докажи! Докажи ти! Аз ръката няма го оставя. В един момент картинката се влуши и ромката реши да изключи телевизор. Този телевизор сега! Чупя този телевизор! Всъщност, Малине, яко си телевизора отново да видим най-добрите моменти. Ко? Не. Вече телевизора ли не кажеш, бе? Виж какво ще те кажа. С телевизора не може да му плашиш. Виж с разни глупости, жалби. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определяхте. Ако ти пъсте биш, още ще видиш. Кога? Този телевизор сега? Чупя този телевизор. Гаси веднага!